Здравейте! Горещините в страната продължават и днес. В сила е оранжев код за опасно време. Силно препоръчително е да не предприемате дълъг престой на открито от 12 до 18 часа. Да пиете повече течности и да избягвате тежък физически труд. Максималните температури ще са между 35 и цели 40 градуса, като на места не е изключено да бъдат отбелязани и малко над 40 градуса. Тези високи стойности ще бъдат съчетани и с много слънце. След обед ще духа умерен вятър от северо-исток, който обаче ще повишава риска от пожари. Малко по-ниски стойности до около 35 градуса ще останат по Черноморието, но заради високата влажност горещините ще се усещат по-тежко. Все пак след обед ще духа приятен морски бриз, а морската вода е около 27 градуса. Вълнението ще бъде умерено. Спасение от джегите ще можем да намерим във високите части на планините. На 1500 метра очакваме около 27 градуса, а по най-високите върхове ще останат под 20 градуса. През целия ден ще бъде слънчево, с умерена побилата силен северо-источен вятър. През следващите 4-5 дни времето в нашата страна ще остане слънчево и много приятно. Температурите дори ще се повишат още малко и на места ще достигат стойности до цели 42-43 градуса. На изток ще бъде доста ветровито и в съчетание с дългата суша опасността от бързо разпространение на пожари ще бъде от най-висока степен. Едва към края на следващата седмица очакваме захлаждане. Такова време ни очаква. Останете с нас. Хубав ден!